От многото положителни връзки, които получихме от използващите линия номер 3, се очертаха няколко полезни ефекта, които те забелязват от приема на продукта, но три са основните най-често повтарящи се от тях. Първият е, че след около 10 до 14 дена след започване на приема на линия номер 3, те забелязват, че кожата им е по-хидратирана и има по-свеж вид. Вторият ефект, който забелязват, и това е основната причина, поради която започват да приемат линия номер 3, е, че след около 14 до 21 дена финните линии на лицето се изравняват и заглаждат. Третото, което се забелязва като положителен ефект, е изравняване на тена, като те дават два примера. Първият е жени, които имат хиперпигментни петна, когато това лято са отишли на лятна ваканция и се били изложили повече време на слънце, този път хиперпигментните петна не са се появили. А втората група са жени, които са приемали малко по-дълго, в смисъл под малко по-дълго си има предвид повече от един месец линия номер 3, са забелязали, че има този ефект изравняване на тена на кожата.